Добре дошъл. С какво настроение идваш за този мач? Ми с добро. Идваме тук, целият отбор идваме за победа. Предполагам сте разузнали, тъй си играхте с тях и по време на подготовката. Шансовете на българския отбор какви са? Не, шансовете са 50 на 50. Ние гледахме видео, гледахме мачи срещу Мъдрен и мисля, че шансовете са 50 на 50. Както те имат шансове, така и ние имаме шанс. Сега един твой съотборник мина и ти казва давай, Цецо, давай, разчитат на теб. И ми разчитат. В смисъл, ние сме 20 няколко човека, които на всички се разчитат. Това, че ги бихте в контрола преди месец и половина, ти вкара два гола, предимство ли е някакво за вас? Не, няма никакво значение. Контрол от такъв мач. Кое ще реши този сблъсък според тебе? Класа, индивидуални проблясъци? Ми, кое покаже по-добра игра? Кое покаже? Кое покаже по-добра игра? Мисля, че той ще победи. Ще ви, че полските медии да търсят теб за да те питат за Литекс, треньора ти пита ли те, след като разбра, че играете? Еми, треньора ме пита, нормално, аз съм българин, един в Полша, играем срещу българския отбор, нормално е да ме търсне. И какво му каза? На треньора казах, че е доста добър отбор това, с доста добро ръководство, доста добър треньор. Мисля, че ще трябва да се потрудим доста, за да победим отбора. Очакваш ли да има фенове? Да? Очакваш ли да има фенове на страната, като си казал, че Литекс няма много публика? Аз очаквам да е пълен стадион. За какво идва Висла в Ловеч? За победа. Какво чувство е да играеш срещу българско отбор? Ми, приятно чувство, защото това е родната ми страна. Мисля, че ми е по-лесно да играя срещу българския отбор.